Здравейте! Казвам се Дена Спиро. По професия съм учител, но имам и написани книги. Това, за което днес искам да говоря, е за нашите сънища. Много от моите приятели ме молят да напиша нова книга, но мисля, че младото поколение вече не се интересува от книги и по-правилният начин е да говорим за сънищата и за сънуването, за съзнателното сънуване по този начин, когато няма да има нужда да четете, а можем да си направим един виртуален диалог. Като начало искам да ви кажа, че аз сънувам от както се помня, но не винаги сънищата ми са били осъзнати, както и в момента не всеки сън е осъзнат. Може би в началото, когато бях малка, към 3-4 годишна, сънувах постоянно един кошмар, който беше свързан с някакво събитие, катаклизъм на Земята, най-вероятно вулкан, и аз бягах по стръмен баир. Около мен имаше много дим и небето беше червено, земята се тресеше, а след мен се търкаляха камъни. Този сън го сънувах постоянно, особено когато бях болна и имах температура. Понякога си мисля, че това е последното нещо, което съм запомнила от предишния си живот. Най-вероятно съм загинала тогава в този катаклизъм. Може би е бил някакъв вулкан, който е сложил край на моя живот, или някакво друго такова събитие. Но постоянно този сън се повтаряше, докато не се преместихме от Тополовград, там където живеехме, когато бях малка. Когато се преместихме вече в Сливен, спрях да сънувам този сън и започнах да сънувам други сънища. Но преди да спра да сънувам този сън, още като дете започнах да развивам някакви умения да се предпазвам от тези камъни, които се търкаляха след мен. И имах така доста добро развито умение да отблъсквам камъните, големите особено, с някаква сила, която от разстояние успявах да насоча с ръцете си към тези камъни и успявах да ги отблъсна, големите камъни, но се оказваше, че малките не могат да успеят. Нямах тази възможност и малките камъни да отблъсна. Така че те всяка вечер ме удареха и се събуждах със страшни болки по тялото, вследствие на тези удари от камъните. По-късно, когато вече се преместихме да живеем в Сливен, имах странното усещане, че нещо се е променило много в моя живот. И най-вече страхът от високото, тъй като в Тополовград живеехме в къща, а в Сливен живеехме на 10-ти етаж в един апартамент. И страхът от асансьора и от високото явно са провокирали в мен да сънувам едни такива отново повтарящи се кошмари, в които асансьора напускаше пределите на 13-ти етаж на нашия блок и продължаваше към небето. И което беше най-лошото, тъй като така и така се ме е страх от високото, но как да е, успявах да се справя. Най-лошата част беше, че в небето горе, някъде над облаците, ме чакаха някакви бабички, възрастни жени, които изглеждаха толкова страшни. Не, че нещо са ми правили, просто аз много се страхувах от тях. И така кошмарите ми завършваха с срещата с тези възрастни жени. Последствие започнах да сънувам, че летя. Може би това беше вече като развита
развито умение, за да мога да се спася от този асансьор. Вместо да стоя в него и да чакам срещата с възрастните жени, научих се да летя. Така постепенно започнах да летя. Но за моя голям ужас, аз продължавах да се изпитвам страх от високото и най-вече не знаех как да кацна. Когато се издигнах много високо и исках да кацна, обикновено търсех някакъв висок блок, от него да сляза на по-ниска сграда и така, нали, да успея да кацна нормално, или в противен случай се забивах в земята като камък. Това беше начинът, по който се приземявах от моите високи полети. Един ден, една вечер, сънувах как падам като камък, искам да се призема, и се приземих в оградата на едно училище, което беше до нас. На другия ден, когато пътувах с автобуса към моето училище, видях, че там, където аз се бях приземила, оградата е изкривена. Сега не знам дали е било случайност, дали някой пиян моторист не се е блъснал вечерта там, тъй като тази ограда няма достъп директен до централния път, но има една велоалея, така че ако някой моторист се е движил, може би е успял да изкриви тази дебела и масивна ограда, но факт е, че аз точно там се бях приземила предната вечер като малка бомба. И след това, тъй като по-късно осъзнах, че в моя живот, в сънищата си, аз се срещам с някакви водачи, учители. Не ги виждам, но те по някакъв начин осъществяват контакт с мен и успяват да ми предадат знания и умения. Така, след този трагичен инцидент, в който се сгромолясах от небето в оградата, се събудих пред една висока сграда, която имаше в сънувам, нали? И се събудих пред една висока сграда с външен асансьор. Така, сякаш някой ме подтикна, заедно с асансьора да започвам да се издигам нагоре и после да кацам бавничко, както асансьора се приземява на земята, така и аз. След няколко такива упражнения в този сън, вече имах умението, бях се изградила умението, когато сънувам, че летя, да кацам плавно и много бавно на земята, без да предизвикам никакви катаклизми. Но първият път, когато наистина се събудих в съня си и поех контрола на съня в свои ръце, беше в един сън, в който сънувах, че съм на село. Може би съм била втори или трети клас. И се връщах от чешмата, селската чешма, и по някаква странна причина една змия ме подгони. И аз бягам, тя бяга след мене. Аз бягам, тя пълзи след мене. Толкова бързо пълзеше, че вече почти бях стигнала до външната врата на двора на бабини. И тя пак беше след мен. Докато отварях вратата, се дадах сметка, че не може да има такава бърза змия и толкова упорита, която да ме гони повече от 1 километър. И си казах, сега тази змия ще я настъпа и ще я убия. Това е сън. Това не може да бъде реалност. При което се обърнах и в момента, в който тръгнах след нея, срещу нея по-точно, за да я настъпя, за първи път чух този глас, който много пъти след това съм чувала в сънищата си. Мъжки сериозен глас, който ме попита: кой ти каза, че е сън? При което аз вече бях убедена, че е сън. И така с пълна сила се заканих на змията. Аз ще ти кажа сега кой ми каза. И скукнах да я преследвам, при което се събудих и бях много доволна от себе си, защото бях преодоляла този страх, който
първичен страх. Аз по принцип нямам някакъв страх от змии, но в този сън преодолях всичките си страхове от змиите и в много други сънища след това винаги съм се борила с змиите и съм успявала да ги убия дори с ръце и така съм ги плевяла като плевели от земята. И от тогава всъщност аз съм един от най-големите врагове на змиите в моите сънища, защото никога не подминавам змия без да я убия, с изключение на една. Има една много, много голяма змия, която не е по силите ми. Като я видя, просто я наблюдавам как минава. До нея обикновено някога се движи един зелен крокодил, също много голям. И знам, че тези вличуги не са ми в категорията, но и те не ме закачат, така че не се налага да се стига до пряк сблъсък в нашите сънища, в моите. По принцип, защо мисля, че е важно човек да развива особено в сънищата си умения и да развива сънуващото си тяло? Защото когато сме в сънищата, ние не сме с това физическо тяло, ние сме с едно тяло, което е тъй нареченото сънуващо тяло. Човек има физическо тяло, което го развива още с първите дни на своето съществуване тук на Земята. Има емоционално тяло, ментално тяло, духовно. Всички тези тела ние ги развиваме. Полагаме много усилия за умствените си възможности, за физическите си възможности, да станем по-добри, да развиваме повече умения. А някак се пренебрегваме това, че имаме и сънуващо тяло, което не случайно ни е дадено. Всички сънуваме, нали? Според мен сънуващото тяло е най-важното тяло, защото то представлява една съвкупност от всички останали тела. То е рефлекция на нашите физични, психични, емоционални и всякакви други състояния. И ако ние успеем да изградим едно силно сънуващо тяло, няма защо да се страхуваме от смъртта, тъй като самата смърт представлява точно един преход от тази реалност в другата реалност, която всяка вечер попадаме. Ние всяка вечер всъщност попадаме в света на мъртвите, на по-ниското ниво, естествено, там, където са само астралните духове. Но ако не успеем да развием умения, способности и сила, която да ни помогне, когато един ден се наложи да преминем в света на сънищата, ние няма да сме подготвени и няма да можем да постигнем това ниво на израстване, което се очаква, което всеки от нас би искал да постигне. И ще бъдем без достатъчно сила и без достатъчно умения принудени да се върнем отново на Земята и да продължим своя цикъл от прираждания. Докато ако успеем да изградим едно силно сънуващо тяло, което има умения, има лична сила, може да проектира целите си, волята си някъде извън пространството на тази реалност, тогава можем да бъдем свободни. Затова си мисля, че колкото повече неща научим и успеем да реализираме, докато сме живи в сънищата си и в тази реалност, защото, повярвайте ми, уменията, които научаваме в на сън, те могат да бъдат прилагани и в тази реалност. Аз, например, лично за себе си мога да кажа, че от един сън, в който бях в една кола, когато една моя приятелка блъсна едно дете с колата и всички се притичаха да видят какво се е случило с детето. Аз излязох от колата
И просто така с двете си ръце покрай него успях да го вдигна от земята и да му върна силата, живота. И то живо и здраво припна и избяга. Естествено, никой не ми благодари, защото това е светът на сънищата. Там всички са в сънно състояние. И ако ти си буден, другите не са будни, те спят, сънуват. Така че те дори не забелязват, ако ти направиш някакво чудо. Но това не беше важно, не е необходимо някой да ви благодари или някой да отчете, че вие сте направили чудо. Вие самите знаете какво сте постигнали. И най-интересното е, че това умение, което сте усвоили на сън, след това може да го приложите и в тази реалност. Защото аз много пъти след това съм лекувала болки на мои приятелки, само като се поставя ръцете около тяхното болно място, както и върху себе си съм го изпробвала. Даже ще ви разкажа този случай за себе си. Веднъж вървя по улицата и слизам от перваза, стъпвам на шосето, между две спрели коли. Обаче се загледах някъде настрани и в един момент усетих как глезена ми изплёка много силна плёк и от тази болка ми причерня. Просто изгубих. Нищо не можех да виждам. Добре, че колите, между които бях стъпила, бяха спрели, така че нямаше опасност да ме блъсне друга кола. И първият инстинкт, хванах си глезена с двете ръце и стоя така и не мърдам, просто чакам да ми просветне. След няколко минути наистина ми просветна, вече можех да виждам и постоях още малко така, държах си глезена с двете ръце, след което се изправих и си казах, сега трябва да се обада на някой да дойде да ме вземе с кола, защото явно няма да мога да продължа пеша. Но преди да се обадя, реших да пробвам да направя една-две стъпки. И когато направих първата стъпка, разбрах, че въобще не ме боли нищо. Не е чудо, всъщност може и да се отчете като чудо. Както казва Петър Дънов, ние живеем в свят на чудесата, но не е чудо. Всеки може да го постигне, защото лечителството е факт в наши дни. Но аз лично се здобих с това умение от този сън, в който спасих онова дете. След това съм прилагала още няколко пъти на мои приятели, които са имали много силни болки в ръката или някъде в крака. Когато се сложа двете ръце около там, където ги боли, те казват, че изпитват нещо, усещат нещо, което им се като ток преминава, някаква енергия, която преминава по рамото. И след това могат спокойно да се дигнат ръката нагоре, докато преди това не са могли въобще да я помръднат. Не твърдя, че съм някакъв специален лечител, не ме разберете погрешно. Дори бих казала, че тази дарба може би помага само на хора, които са ми близки. Никога не съм изпробвала уменията си на хора, които, например, са ми неприятни. Но по принцип вярвам, че за да излекуваш някой, той трябва да ти е на близките вълни на трептенията, на твоите трептения, иначе би било трудно да излекуваш човек с други трептения. Да се върнем на сънищата. Ако мислите, че сънищата не са важни, че това е просто някаква илюзия, фантазия, мисля, че много се заблуждавате. Защото това, което ни предстои, е среща с вечността. След тази реалност, която е много кратка, мига, в който живеем в тази реалност е толкова малък и толкова кратък, а това, което предстои след тази реалност, така наречената вечност от Гурджиев, в тази реалност вече ни трябва да сме развили много умения,
сила и качества, които можем да ги развием на сън чрез съзнателно сънуване. Мисля, че достатъчно беше като първо видео. В следващото видео ще ви разкажа за повече мои сънища и за други мои преживявания, като сънуващ съзнателно. Ще се радвам, ако на някой му е била полезна тази информация, и още повече ще се радвам, ако някой сподели своите сънища или има някакви въпроси, на които ще се опитам да отговоря. Пожелавам ви хубав ден или приятно сънуване. До скоро!